Жилище на Иманяр е претърсено от козлодуйските полицаи. След оперативно-следствени действия, служителите на реда обискирали апартамент в Крайдунавския град. Там са намерени и иззети старинна апликация, 4 старинни пръстена, 10 старинни монети от различни епохи. Освен артефактите, в жилището е открит и саморъчно изработен метал детектор, държан без надлежно разрешително. Полицията продължава работа по случая, като тепърва ще се изяснява откъде са взети откритите ценни предмети, къде са извършвани незаконните археологически разкопки, какво е намерено при тях и дали вече има пласирани на черния пазар артефакти.